Благодаря, госпожо Председател. Уважаема госпожо Председател, уважаема госпожо Министър, дами и господа, колеги народни представители! Предложението на парламентарната група на ДПС, касаещо член 1, ал. 1 и 2, числото 21 801 446 500 се заменя с числото 21 813 446 500, като увеличаваме приходната и разходната част на бюджета на държавното обществено осигуряване с 12 милиарда лева, за да обезпечим предложението на парламентарната група на Движението за права и свободи. Като първото предложение касае земеделските производители, където има задължителното условие произведената растителна и животинска продукция да бъде предназначена за продажба, като ние считаме, че това първо е нелогично и второ ограничава правата на осигурителните права на тези хора. Второто ни предложение касае член 68, алинея 3 от Кодекса за социално осигуряване, където за придобиване на право на пенсия трябва да сте навършили 67 години, както да имате 15 години осигурителен стаж. Предлагаме времето за майчинство, времето за отглеждане на малко дете да се зачита за действителен осигурителен стаж, такъв какъвто не се зачита в момента по този член и по този ред. Съвсем редно е, уважаеми колеги, да зададете въпроса откъде ще се намерят допълнителни приходи в бюджета на държавното обществено осигуряване, като държа да отбележа, че всяка година, когато обсъждаме отчета на изпълнение на бюджета на държавното обществено осигуряване, преизпълнението на бюджета е между 150 и 300 милиона, като само за 2022 година преизпълнението на бюджета на държавното обществено осигуряване е 300 милиона лева. Благодаря. Благодаря ви, господин Али. Има ли реплики?